Години наред пред морския бранш стоят редица проблеми, които не намират своето разрешение. Най-важното сред тях е изготвяне на единна морска стратегия за развитие на сектора. Това коментират от Българската морска камера във Варна, които допълват, че се наблюдава тенденция по неглижиране на морския сектор, а в същото време неговото икономическо значение е неоспоримо. Аз бих взел повод от наскорошния инцидент в Суец канал с този кораб Ever Given, който, ще забележете, един кораб блокира един канал и той се отрази на цялата световна икономика. Понесаха се огромни загуби и те първа, нали, ще се понасят толкова още по-големи загуби, което означава, че корабоплаването е с изключително значение за световната икономика. В частност и за българската икономика. За съжаление, през последните колко 30 години ние не забелязваме, че това се отчита от българските правителства, които и да са те, независимо, че ние винаги сме откликвали със становища, с наши мнения, с наши предложения, които нещата, които биха могли да бъдат направени и така да се подобри климата. На първо място, ние винаги сме отчитали това, че ние нямаме истинска морска стратегия. Сега има интегрирана транспортна стратегия, която как да кажа, е разписана и направена от Министерството на транспорта. За съжаление обаче, там водният транспорт е леко засегнат. Не е това, което трябва да бъде. Защо ни трябва една такава стратегия? Защото морския бизнес трябва да знае по какъв начин се развиват в следващите 10, 15, 20, 30 години, и за да могат да си планират своите възможности, своите приоритети в тази област. Нямаме ли ние такава стратегия, просто няма и как те да го планират това нещо и се работи ден за ден. Ние в момента не знаем какво става с концесионирането. Ще го има ли, няма ли да го има? Какво става с терминала, така наречен Максуда? Направиха се проектите, окей, проектът е готов. Кога ще стане самия терминал, това и дали въобще ще стане, това никой не може да ни го каже. Хората, които са пряко свързани с развитието на Варна и порта в морската столица, изразяват становището си за необходимостта за преместване на пристанището и изграждане на новото Варна-Запад. Самото пристанище е строено върху пилоти, които вече поради новите технологии не могат да издържат тежестта на машините. Значи една машина, един калмар, тези, които вдигат контейнерите, тя е от порядъка на около 30 тона, плюс един контейнер около 15 тона, 15-20 става около 40-50 тона на едно концентрирано място, и този кей, за съжаление, вече не може да издържа тези нови технологии. От друга страна, в България износа във Варна, по-скоро в пристанище Варна, е на зърно. Знаем, че той е един от основните товари. За целта трябва пак нови технологии. Това са силузите, така наречени. Аз не виждам тук в центъра на Варна да бъдат построени такива силузи, което означава, че наистина и в средите на специалисти се говори, че Варна изток е изчерпал тези свои така възможности за да обработи товаропоток. Което пък означава, или трябва да се насочим към останалите пристанища. Главно, според нас, това е Варна-Запад. Варна-Запад не е достроявано до проектните си мощности, там има още доста какво се желае. В този смисъл, да, окей, ние сме за това. Варна изток да бъде, полека-лека изчистен от разтоварни операции, но винаги сме заявявали, че преди това трябва да има други възможности. Пандемията от COVID-19 не подмина и целият морски сектор в световен мащаб. Стотици моряци не успяха да извършат своите смени и това се отрази на екипажите. Ще бъдат ли обявени българските моряци за ключови работници и какъв е начинът това да се случи, обясняват от Морската камера във Варна. Когато стана въпрос за пандемията и как тя се отразява на моряците, Българска морска камера далеч преди това поставя този въпрос за признаване на моряците
като ключови работници. Както знаете, това е една инициатива от миналата година на Международната морска организация. Искам да подчертая, че за разлика от подобни инициативи, ние направихме нещо много добро. Миналата година Българска морска камара съдейства за връщането на около 300 моряка, между които искам да отбележа много малко български, с чартърен полет от Майами до летище София. Благодарение на помощта, която ни оказаха Външно министерство и Гранична полиция, искам специално да изразя нашата благодарност и моята лична, естествено, за това, че те съдействаха да се организират зелени коридори и тези моряци, които бяха от различни балкански страни основно, Сърбия, Македония, Хърватия, Черна гора, Албания, имаше моряци от Румъния, от Украина и Молдова. Как казвате, са били малко нашите моряци, колко бяха те всъщност? Не съвсем точни данни, които нямаме. Между 20-25 български моряка успяха да се завърнат. Така че ние винаги сме си давали много ясна сметка, че тази пандемия се отразява много неблагоприятно върху психиката на моряците. Аз в едно интервю бях казал, че бях прочел някъде, че е имало включително и самоубийства благодарение на тази пандемия. Знаете много добре, някои от тях с месеци продължиха да стоят по бордовете на корабите, без да имат възможност да се върнат по родните си места. Все по-малко са корабите, които плават под български флаг, обясняват от сектора, което в дългосрочен план е притеснително за българското корабоплаване, коментират от Морската камара. Стават твърде малко кораби под български флаг, а българският флаг в корабоплаването, това е престижа на една морска държава. Колкото по-намалява те, толкова повече и намалява нашия престиж и това не може по никакъв начин да ни не обосковява. И наистина така се чувстваме малко в неприятна ситуация, но от една страна не е въпрос до това корабособствениците, че не желаят да вдигат български флаг, че нямат необходимите условия за това, т.е. държавата не предоставя тези необходими условия. А също така и самите банки. Знаем много добре, че един кораб няма как да се плати от джоба на корабособственика. Естествено, той се обръща към банкови институции, които обаче правят преглед на условията, при които този флаг, тази държава дава на флага. И самите те казват, че вашите условия не са добри, т.е. българските условия не са добри и те предпочитат друг флаг. И поради тази причина много от нашите български корабособственици вдигат, за съжаление, чуж флаг. Което означава, че ние трябва да по някакъв начин тези условия да ги променим. Ако банковата институция, която е дала някакви пари, кредит, заем на корабособственика, но нещо се получи и спрат плащанията, те трябва да осъществят така наречен запор върху имуществото си. Като с цел да се обезпечат вземанията. За съжаление, обаче, по нашето законодателство, те не са първи в това вземане. Наблюдава се отлив сред желаещите да работят в сферата на корабоплаването. За сметка на това пък все по-търсени са специалистите, а в световен мащаб българските морски офицери са сред едни от най-подготвените, коментират от бранша. Българските моряци котират много високо на световния пазар. Да, има отлив, включително не само в България, в световен мащаб. По данни на ИМО, недостига на офицерски кадри в световен мащаб е някъде от порядъка на 50 000 офицери недостигат, което показва, че наистина има отлив. Модерните технологии сега предлагат немалко условия на брига, включително по отношение на заплащането. Да, но образованието все още мисли, че е на едно добро ниво. От Българската морска камера във Варна заключват, че има напредък по въпроса с изграждането на морски музей, като все още намерението е да се използва една от мангазиите на пристанище Варна, която да послужи за нуждите на новия музей.